международни специализирани хранителни изложения в Интерекспо Център. Показват тази година много иновации, много биохрани, много храни, които са здравословни и които биха могли да ни лекуват. Една от тези храни именно е пчелния мед. Намираме се на щанда на пчелари Илиеви. Техните продукти са едни от най-търсените и едни от най-качествените, които изложенията показват. Здравейте! Здравейте! Представете част или цялата гама, която посетителите могат да видят. Ние се занимаваме с пчеларство от доста години, но някъде от 98 година се пенсионирахме и от тогава започнахме да разработваме лечебно прилагане на продукти съвместно между мед, билки, мед етерични масла, мед шипково брашно, ябълко, пектин и канела, като всичките ни продукти са със здравословна насоченост. В работата ни водещото начало е щадение на човешкия организъм и събуждане на възможностите, които са заложени поначало. Тъй като съвременните хора сме деца на цивилизацията и за съжаление, колкото е добре човек да бъде цивилизован, толкова си плаща и цената с некачествените храни, с добавките, с въздуха, който дишаме, замърсение, който ние сме си направили, водата, която също не е чиста, а най-вече стреса. С продуктите, които предлагаме, се стремим да помогнем на човека, който и да е той, бил дете или голям човек, да реши здравословните си проблеми чрез хранене. Освен първокачествени чисти медове, които дават нашите пчели, ние предлагаме и доста здравословни продукти. Добиваме, имаме късмета с мястото, където пчеларстваме. Това е едно вълшебно селце, Рибен се казва, на 26 км североизток от Плевен, в което има много вода. Водата е първото условие, за да има растителност, нектар, пчели, мед и добри пчеларски практики. Пазим си пчелите и се стремим да работим така, както в древността се е работило с тях. Оставаме ги те да си вършат качествено работата, без да ги преексплоатираме. Също опитваме се, ако имате някакъв проблем, да го решаваме пак по пътя с билкови екстракти. Ползваме и медикаменти, но се ориентираме към тези, които щадят здравето на пчелните семейства. И считам, че това е правилния път, защото те се отблагодаряват доста за тази наша дейност. Водещо начало е качеството и след това гоним количество. Смятам, че най-напред трябва да има за пчелите, тъй като това си е техен продукт. Ние сме крадците. Малко натурално, но е точно. И след това, това, което остава излишък, вече можем да го вземем за нас. Стремим се в работата си, всеки един от продуктите, да бъде щадящ човешки организъм. Особено сме внимателни тогава, когато работим с билки, берем ги ние, защото билката не е едно и също къде е откъсната. Те имат свойството да поемат уловните пари от въздуха покрай шосетата. Съобразяваме ги всичките тези неща. Може би помага ни и факта, че ние имаме химическо образование и знаем много добре от какво трябва да се пазиме при приготвяне на продуктите. Дори гърненцата, в които предлагаме мед, са с глазура, без олово. Всичкото това се го съобразяваме и предлагаме на клиента защитен продукт с защитена опаковка. Смятам, вече тази година сме доволни, успяхме да сертифицираме, да патентоваме един от продуктите ни, пчелния еликсир. Това е рожба, на която много се радваме. Продукт, който най-напред сме направили за вкъщи поради здравословни нужди. В него има 5 съставки – мед, прашец, 2 вида млечице и прополис. Това е един много мощен имуностимулатор, който отключва потенциала на човешкия организъм. И най-сериозната
награда за нас е, когато дойде някоя майка и каже: безкрайно благодарим, тази зима не сме боледували. На един човек нищо повече не му е необходимо, освен това да знае, че си е свършил добре работата. Също така радваме се на още един продукт, мед с щипково брашно, ябълков пектин и канела, който помага на хора, които имат диабетични проблеми, проблеми с черния дроб излъчката, лош холестерол. Предлагаме серия, която помага при псориазис, но това е за външна употреба. Съчетано с пчелния еликсир се получават чудесни резултати. Виждате, не се целиме, а просто се опитваме да помогнем там, където медицината потиска само симптомите и в крайна сметка с ограничено въздействие. Винаги се съобразяваме с това, че всички ползват достиженията на медицината. Нашите продукти са съвместими с медикаменти, с билки, с хомеопатични препарати. Едно аерозолче за гърло, което предлагаме, билки, прополис и мед, е разработено в два варианта. Ако човек ползва хомеопатични препарати и ако не ползва. Говорим за момента. Опитваме се и непрекъснато развиваме нещата, които предлагаме, съобразно с това, което е необходимо на клиента. Безкрайно са ни полезни този тип изложения, като това в момента, тъй като ние влизаме в директен контакт с всеки един клиент. Ние на тях предлагаме нашите идеи, а от тях черпиме отзивите за това, което сме направили. И ще подкрепя това си твърдение с пример. Идва дама, която е взела някакъв наш продукт и обяснява, че го е използвала за нещо друго, за което ние дори не ни е дошло на ум, че би могло да се ползва. Пример, мед с розови листенци. Това е афродизиак, безкрайно вкусно, много полезно. Може на лице човек да го сложи, може да го хапне. Тя казва: аз с вашия продукт си реших алергичния проблем. Ето, виждате един обикновен пример. Имаме едно вълшебно масълце, което е първият продукт, който съм направила преди 40 и доста години, когато моите деца бяха малки, и то го направих съвсем рационално, защото ми беше омръзнало всяка вечер да водя някой от момчетата си, палави деца, ясно е, в превързочен. Или коляно, или лакти, все някъде бяха се наранили. За да си реша проблема, за да не ходя непрекъснато по поликлиники, им направих това вълшебно масълце. Това е масли извлек на билки с прополис. Една промивка, марлята, върху марлята се накапва и се поставя. Няма загноясване, няма проблеми. Но съвсем случайно по същия начин на етъра бяхме, минава група английски туристи и те се оплаква една от туристките, че е с 5-дневна мигрена. Отровила се с лекарства. Преводачката моли за някакъв продукт, за да й се помогне. Никой нищо не може да предложи, включително и аз, тъй като нямам идея какво би могло да помогне, но човек, когато е назор, търси решение. Казах: пробвайте с вълшебното масълце, дано помогне на жената. Етъра е дълъг, километър, километър и половина в едната посока, обратно още толкова. Когато се върнаха, туристката беше със светло лице, главоболието беше отминало. Тя си намери решение. Ние така от нея разбрахме на практика, че това масълце върши работа и при мигрена. Така че този пряк контакт за нас е най-ценното нещо, което ни дават този вид изложения. Сега аз мога просто да предложа вариант, за да се ориентира клиента много лесно в качеството на меда. Който и мед да вземете, ако е в течно състояние, ако се обърне така и се наблюдава, има ли я тази бавно движеща се сферичка балонче, това говори за качество на продукта. Значи меда е зрял, може да няма добавки, но ако е изваден от пчелната пита не озрял, а виждате пчелната пита, там мога да я покажа, тя е изцяло изградена. Така, тук меда е напълно зрял. Вкусът е съвсем различен. По същия начин, както домат, който е откъснат от корена, и домат, който е зрял в касетката. Това е водещото при нас. Затова нашия мед е устойчив, той е озрял.
и безкрайно вкусен. Тъй като пчелите сме им дали възможност със слюнчните си жлези да вкарат не само захарите, които са в нектара, но и ензимите, които са също безкрайно полезни за човешкия организъм. Всяка година вадим различен сорт мед, тъй като това носят пчелите. Ние едно очакваме, но в крайна сметка сме благодарни на това, което те са ни донесли. Благодат е при нас, че имаме два пчелина, които не са на голямо разстояние, 3-4 км максимум, но винаги медът е различен. Просто пчелите си намират това, което за тях е ценно. Безкрайно се радваме тази година. Донесаха ни един мед, юлски букет. Имахме и късмет, валяха много дъждове, много билки цъфтяха. Повече от 15 редки билки има в него. Медът кристализира като кремче. На 10-я ден беше кристализирал. Не си позволявам изобщо да го декристализираме този мед, тъй като е грях човек да пипа този Божи дар. Но това е мед, който човек може да се лекува, не само да се хапва за удоволствие, а може и да се лекува. Където и да го постави, в носа, в устата. Не е еднакво приятно, но пък е еднакво целебно. Също акациевия мед е средство, което човек може да ползва за подобряване на състоянието на очите. Масово младите хора стоят с часове пред лаптопи, компютри и бабите пред телевизорите. Еднакво вредно, с еднакви последици. Една капчица в едното око, една капчица в другото, много лесно води до подобряване състоянието на очите. Това става, тъй като акациевия мед, първо, той е най-лек, най-фин, най-ефективно действа, отпушва, изчиства слъзните канали. Той предизвиква едно обилно сълзене, краткотрайно лютение, но след това ефектът е чудесен. Човек вижда много по-добре, перде се разкарва, ако е в начална фаза. Изобщо може човек да си помогне във всяка една насока. Капка акациев мед. Вижте колко е простичко. В тая капчица има много труд от пчелите и Божия благодат. Не случайно философи, също и религията, твърди, че пчелата е на върха на дървото на живота. И е точно така. Благодаря ви много. Пожелавам ви много успехи и много приятели на меда да намерите. Благодаря на вас. Аз много се радвам, че младите хора се учат да живеят качествено, здравословно, но няма избор. За мен най-сериозният ми успех, че научих моите деца да четат какво пише на етикетите и да се хранят качествено. Но не само аз съм ги научил, и техните деца. Първо научих внучките си, после те научиха родителите си. Бяхме на щанда на пчелари Илиеви, Интерфуд и Дринк 2013.